7579 километра, за да открия мъжа на живота си. В Ню Йорк отношението самотни мъже към самотни жени е 1000 към 1100. Повече сме. Не знам защо. Аз опитах не с всичките, но с много. Сега вече е ясно, че всички предпочитаме друг да върши работата вместо нас. Интернет. Онлайн каталог за плът. Магазин за месо. Преди години, когато искаш да откриеш единствения, просто слагаш секси рокля и обувки на висок ток и тръгваш на обиколка из галерии, ресторанти, клубове. Сега каталогът за мъже е виртуален. Предлагат се изваяни татуирани тела, плочки на корема, мускулести ръце, които не искат да прегръщат, а да разсъбличат. Имената нямат значение. Секс сега. Любов? Може би. Един приятел дълго време ме убеждаваше, че в днешно време моногамните връзки са невъзможни, защото предлагането е много голямо. Изкушението на плътта. Всяка вечер може да си с различен човек. Получаваш секс след няколко разменени реплики. А моят приятел накрая се влюби в жена на другия край на света. Технологиите направиха разстоянията преодолими и той замина за Япония. Добре дошли в света на бързата виртуална любов. Невинността отдавна е забравена. Виждала съм снимки на мъжествени хълмове откъде ли не. От Швеция до Бразилия. Мога дори да направя световна географска карта на хълмовете. Никога не е било по-лесно да намериш партньор, който си поръчва такси, след като свърши. Никой вече не закусва в Тифани и сексът уби романтиката. Някой да ви е изпращал не снимка на мъжествеността си, а на свещ, роза, залез. Свещта вече е инструмент за екстремно удоволствие, розите увяхнаха, а залезът е само фон за поредното селфи. Амур се разврати и подгони дъщерите на Ева в рая. Как стигнахме до тук? Защо започнахме да се влюбваме в виртуални образи? Защо изглупяхме толкова, че да вършим безумия и да преследваме нереални хора, а дигитални проекции на нашите желания и мечти? Моите ме накараха да си купя еднопосочен билет и да прелетя 7579 километра, за да се срещна с предполагаемия мъж на моя живот. Да попадна в държава, за която не знаех нищо. Ню Йорк, София. Маршрутът на моето щастие. Или поне така си мислех, докато разбрах, че никой не ме чака на летището. И телефонът му е изключен. И ето. Постъпих като наивна тинейджърка и се озовах сама в България, в апартамент под наем, тъжна и разочарована, без идея какво ще правя тук и колко ще остана.